Добър вечер. Часа сега е 23.45. Намирам се в болницата, хирургите, Пещерско шосе, 12-ти етаж. Вече съм тук пети ден. Четвъртък ми направих операция, петък, събота, неделя, понеделник, пети ден. Завърши петия ден, утре, живот и здраве, шести ден. Така. Искам да направя нещо като призив, бих казал призив към вразумяване, тъй като попадането ми в болница този път съвпадна с, знаете, с навечерието на най-трагичен хем смисъл празник на възраждането, на възкресението и така нататък. Възраждането на живота, възкресението и прочее. Все още, разбира се, има доста време до светлия, трагичен също така християнски празник, възкресение Христово. Искам в тази връзка да кажа няколко думи. Стана така, че попадането ми в болница също така съвпадна с достигането до известие до мен. Значи аз бях известен, че помощник директорката на училището, в което която също така е лидер на синдиката, в който членувам, ме е дала под съд за няколко пасажа или за няколко мисли мои, в които съм изказал някакви критични мнения за нейното поведение, за нейните оценки за нещата и така нататък. Тя се почувствала дълбоко обидена, че съм я обидил. Аз сега няма да търся точните цитати, аз ще ги публикувам в блога, които най-много са я обидили. Нещо съм казал там, днес се дадох в блога си отгласа, т.е. есето, което най-много я е възмутило, то е посветено някакъв смисъл на нея. Така, това е една моя нова книга за образованието, която се нарича «Ние не сме тук и в стената», а под заглавието на тази книга е есета за освобождаващото образование. Та, аз не знаех, че съм даден под съд. За първи път ми се случва такова нещо за мисли в моя книга да бъде даден под съд. Разбира се, може човек да се обиди. Книгата ми не е издадена в някакъв грамаден тираж. Но ето сега, след като съм вече даден заради нея под съд, се получава една значително по-голяма гласност. Явно обидената или засегнатата персона смята, че това няма да й навреди, напротив, ще вдигне, предполагам, по-високо нивото. Значи тя иска в някакъв смисъл чрез съда да си даде един свой такъв реванш на попрището на умствената активност, на умственото превъзходство и така нататък. Само наистина е малко интересно и странно
все пак възпитатели на младеща, каквито сме ние. Тя е инженер, преподава специални предмети, аз съм философ. Значи ние да доказваме един другиму или кой до каква степен е напреднал в, казахме, попрището на интелектуалното развитие. Ако не стана много чудат. Между другото, да кажа в скобки, аз съм в момента, сигурно изглеждам доста странно, тъй като заради операцията, която ми беше проведена, нали сега на петия ден след операцията, се появиха едни отоци около очите и аз вече в момента, виждате, имам известна така китайска специфика. Лицето ми има изражението на древен китайски философ, на Конфуций примерно и така нататък. И аз не се срамувам от това. Това само за скоби казано. Операцията ми аз не съм писал още по една единствена причина. Не, че се срамувам много. Срамно заболяване, нали, и така нататък. Но ще кажа с няколко думи. Вече така или иначе, след като ме виждате ето в един такъв вид. Да, черек на мозъчна операция не направена. Преди около месец, може би вече станаха 5 седмици, 5-6 седмици, доста време. Много преди ваканцията и така нататък, аз една сутрин, бързайки за работа, се подхлъзнах от банята, паднах и понеже на момента на падането си помислих да не стане така, че да се счупа нещо, крайник, как и прочее, инстинктивно някак си целият удар, цялата тежест падна ето тук отзад на главата ми. Изгубих за известно време съзнание тогава. Стоях в неподвижност. Не изцяло съзнание да съм изгубил, но най-вероятно е станало сътресение на мозъка. И си спомням, така имам едно усещане, че изчаквах да видя първо дали ще ми се върне, дали ще то силно ме заболя, изкънтя ми главата. Изчаках да видя дали ще се взема. В края на краищата се съвзех. Може би 5 минути стоях на пода, по едно време се разшавах, станах, облякох се, бях се току-що изкъпал и отидох на работа. Разбира се, чувствах се така недобре в работата. Имах някакво кантене така в ушите и виках си на къла, че изчакам да мине ден-два, да видим ако нещо се появат, някакви опасни там симптоми, проявления, ще се наложи да отида в болница. Минаха 2-3-4 дни, нищо. Аз викам, слава Богу, малкият дявол, дето се казва, да, обаче се оказа, да, но не. Минаха, може би, 2-3 седмици. През цялото време, така като си разклатих главата, имах чувството, че сякаш мозъка ми се движи. Някакво много смътно чувство, нещо крехко беше станало. Вътре в мозъка ми се е образувало хематом. И аз така си го обяснявам. Това е нещо като отток в мозъка. Сериозна работа. И този отток е нараствал и притискал жизненно важни центрове. Аз в един момент започнах да чувствам някакси много странно,
своето тяло, някакви болки в ставите. Ето така в седалищните части не мога да седна, нещо като шипове, някакви като иглички ме бодяха. Значи ставни болки. И едва ходех на работа, в един момент те се засилваха, стоях на работата там, постоянно някакъв дискомфорт. И в един момент, като наближи ваканцията, аз вече реших един, мисля, вторник беше, в който отидох при GP-то, моя личен лекар, и казах му как се чувствам. Той каза, няма проблем, някаква млечна киселина се била появила в ставите, нещо вирусно било и така нататък. Даде ми хапчета, пих една седмица хапчета, никаква промяна към добро. Напротив, сякаш се усилиха още повече нещата. Отидох в края на тази седмица, обясних му, че няма. Биха ми някакви инжекции за, вероятно, за противовируса, не знам. Никакъв смисъл. Никаква полза. И в понеделника отидох при GP-то, казах му, той вика, ще те прати на невролог. Отидох при невролога, там ме прегледа, тя направи си там своите анализи и ми каза, давам ти ето тези хапчета, почва да пиеш, ще почне да изчезва. Знаете ли, оказа се, че не само, че не изчезна, но още повече се усложниха тия усещания, появиха се страшни болки в главата, И аз тогава реших един-два-три дни минават, няма промяна към добро, нали, човек като пие хапчета се надява нещо да се промени към по-добро, да се почувства по-здрав, промяна към положителното. Не, няма. Спомням се тази кошмарна седмица, тя ми каза, до петък ще пиеш хапчетата, ще дойдеш петък непременно да те видя. Да, обаче нещата ставаха сложни, тежки и някъде към сряда вече нетърпими. В един момент аз започнах да стоя само на леглото, абсолютно нетрудоспособен. Не мога даже да чета, да прочета нещо в блога си. Така, дискомфорт ужасен. И понеже съм много стриктен, аз обичам да изпълнявам разпорежданията на лекарите, имам им доверие, изчаках петъка, отидох при нея, представяте ли си какво стана, което сякаш още повече усложни ситуацията. Аптекарката, едно от хапчетата, които ми бяха предписани, го разчела невярно и ми дала хапче с близко наименование, което всъщност било изцяло излишно и заради него съм пил двойна доза. И невроложката изтълкува това нещо, тая толкова голяма доза, като причинител на страшното главоболие. Нареди ми да спра тези лекарства изцяло два дена, събота, неделя, или в понеделник ела. Като ги спрях, и се надявах, тя вика, ще отмине, това не се безпокои, болките в главата, нищичко не отмина. В понеделник вече нещата бяха ужасни, аз вече наистина не може да стана. И знаете ли кое беше най-така интересното? И на невролога, и на GP-то си, аз казах, че съм имал такъв инцидент, че съм паднал в банята. И двамата не слушаха, обаче казаха, не се безпокой, не може да се причини от удар в областта на главата, да се причини такива усещания, такива болки в тялото, няма връзка между тези две неща. И аз като пак повтарях, че може би пък има някаква връзка,
те ме гледаха с известна доза съжаление и казваха си, така речеше по изражението, той човек много се е оплашил нещо, много се е паникьосал, няма страшно и така нататък. В понеделник, вторник, значи отидох, в понеделник вече отидох, обясних, че нямам промяна, че се чувствам ужасно. Тогава тя ми предписа невроложката други хапчета. Почнах да пия, надеждата беше да се оправя от тях. Абсолютно никакво оправяне няма. И тогава вече ме, между другото, последните два дни преди операцията, аз нямам спомен какво точно се случваше. Синът ми ме водеше при разни специалисти, лекари и така нататък. И накрая ме заведоха на скенер. На скенера установиха, че има такъв хематом. И веднага са предложили, аз вече нямам спомен, когато са ме питали, искаш ли, разрешаваш ли, съгласен ли си да ти направим операция, аз вероятно нещо съм отговорил тогава, но нямам никакъв спомен за това. Синът ми също е дал съгласието и в четвъртък ми направиха операцията. Отстранили са го този хематом, предполагам. Интересното беше, благодаря на Бога, благодаря на Бога, че мина всичко благополучно. След операцията аз се чувствах като нов човек. Разбирате ли, всички такива оплаквания бяха изчезнали. Значи това образование, този отток ли е, какъв е бил в мозъка. Сега, значи един вид, аз не знам, не съм още правил справки, какво е хематом и така нататък. Някакво предполагам образование е било отстранено от мозъка, което не вярвам да е махната част от мозъка, но нека някой може да да се изложа на риска да бъда подиграван, ето на него вече му отрязаха част от мозъка, този човек. Да, отваряха ми черепа и са ми отрязали част от мозък. Както и да е. Така, съжалявам, че се наложи да разкажа всичко, но пък ако мълча човек, нали... Знаете ли аз за какво мълчах? Мълчах най-вече, защото не искам моята майка, която е възрастна, да разбере това нещо по някакъв начин. Ние сега, ако сложа това клипче, още не съм решил дали ще го сложа. Ако се е получил запис, може и да го сложа. Тя все някога ще разбере, но искам да не й дойде. Много е неприятно това, така като гръм от ясно небе. И затова не съм давал много така информация. С нея, разбира се, говорих още веднага след операцията. Обясних ѝ, че съм в болница, но по други причини. Аз имам проблеми с сърцето. Така и казах. Един вид, дето учениците ми винаги казваха, като сме обсъждали въпроса за истината, за лъжата, аз преподавам философски предмети и те са ми казали, има благородна лъжа. Аз винаги съм казвал, някак си така да не ми звучи добре, че има благородна лъжа. Те казват, има, аз казвах, няма, за да спорим, разбира се, моята работа като преподавател по философия, никога да не се съгласявам с учениците, за да ги провокирам да защитят позицията си. Както и да е, ето оказа се, че аз сега ми се наложи да прибегна до така наречената благородна лъжа, т.е. да по-малко безпокойство на майка ми да причина. Зъбих, да. Все още не съм казал. Искам да го кажа, когато, дай Боже, тия дни. Казаха ми, че още няколко дни ще ме държат, зависи как ще върви възстановителния период. И ще ме изпишат от болница. Тогава ще мога да отида при майка си и да се поговорим с нея. Но друго е, друго яче е наживо, когато ме видя, друго яче да й го кажа по телефона, да се
ужаси и така нататък. Не знаете как, докъде води нашата фантазиране. Но аз всъщност изобщо не исках, но след като ме видяхте на клипчето така, наложи се да дам едно такова разяснение относно заболяването си. Сега всъщност минавам към това, заради което започнах да правя това клипче. А именно искам да отправя едно нещо като възвание към моята колежка, преподавателка по компютърни науки, Камелия Стоянова, която ме е дала под съд. Госпожо Стоянова, наближават светли християнски празници, които не са толкова... те са преспълнени с огромен смисъл, в това число не само светъл смисъл, защото ние, хората, човеците, сме разпънали на кръста Христос, Богочовекът, Спасителят и така нататък. И сега да казваме, това е много светло, разбира се, Възкресението е така тържество на живота над смъртта и Богочовекът, който не може всъщност да умре, който е вечно съществуващ, Христос се е пожертвал за нашите грехове, за човешките грехове. Ние не сме съвършени, госпожо Стоянова, вие сте така християнка, много сме говорили, ние имаме много спорове с вас, имаме разминавания във вижданията, но аз не съм очаквал пък, че ще стигнем до съда. Между другото, аз съм завел дело също така срещу ръководството на училището, тъй като бях наказан дисциплинарно с заповед предупреждение за уволнение. След това пък ме наказаха с още едно наказание, което странно е, то би трябвало да има някаква градация, а мен ме наказаха след това с по-предишна, именно само предупреждение. Едното последно предупреждение за уволнение, а другото след него вече само предупреждение за бележка или не знам как се казва. Та сега в момента аз имам така пълната колекция от наказания. Явно това ръководство иска нещо да ми покаже. Аз имам доста различия с тях, имам спорове, много съм спорил, писал съм доклади и така нататък. А всичко започна преди около година и половина, две може би, когато аз предложих патрон на гимназията, в която работя, да бъде Стив Джобс. До тогава имахме прекрасни отношения с това ръководство. Ръководството обаче, може би защото не бях съгласувал с тях тази идея, написах я в блога си, заинтересуваха се тогава медиите, почнаха нещата да ескалират, почнаха да се появяват репортери и така нататък. Изостриха се отношенията, не знам какво, глупости. И в крайна сметка след това бях наказван по какви ли не параграфи, линии. Ученици бяха може би получили внушение да пишат жалби срещу мен и така нататък. Недостойна история. Писал съм за всички тия неща в блога си. Аз не се страхувам от гласността. Ето сега не се страхувам толкова от съдебния процес, но искам сега да направя така една стъпка към помирение. Госпожо Стоянова, госпожо Анастасова. Стоянова е помощник директорка и синдикална лидерка, а Анастасова е директорката на училището. Смятам, че самия Бог ви дава сега шанса, ето в този момент, на вечерието на Възкресение Христово, да преосмислите позицията си и, ако желаете, бихте могли да дойдете тук в болницата при мен, да поговорим.
Защото смятам, че зрели, разумни хора, и особено пък възпитатели на младеща, каквито сме ние, е крайно глупаво, не се страхувам от тая дума, да се съдят и да чакат районния съд да оцени кой е прав и кой е крив в тази ситуация. Ние можем, сядайки за няколко минути, да обсъдим всичко и да стигнем до консенсус, до решение, защото съдебен процес в тая ситуация съдържа в себе си доста унизителен, комичен, абсурден момент. Значи Бог ви дава този път шанса да преосмислите позицията си, да си оттеглите иска, исковата молба за обида, както сте си я формулирали там. Аз налага се сега, като стана дума за това, за да има пълна информираност, да публикувам и тази ваша искова молба. Не си спомням публикувал ли съм моята искова молба. Моето дело е заведено значително по-рано, но много пъти ми връщаха, понеже аз без адвокат ще се защитавам сам. Нямам възможност да си поръчвам адвокат, нито пък синдиката, в който членувам, именно подкрепа, ми е осигурил адвокат. Никаква подкрепа, нямам от синдиката подкрепа. Виждате, синдикалната лидерка ме съди. Представяте ли си? Както и да е, това е положението, дължен бях да кажа това нещо. Значи, нека да си подадем ръка, да се възползваме от тая ситуация. Бог ни дава понякога едни чудесни, мъдри знаци. Ако ги разчетем, ние можем да стигнем до, да тръгнем по един по-добър път. Ако не ги разчитам, нека ще продължаваме, ще се съдиме, но аз смятам, че между другото да сложа в едни скоби, това да се съдят хора съвсем не е от друга страна погледнато толкова лошо. Това е съвсем естествена, нормална процедура в общество, в обществото, стига се до съд, когато двете страни не могат да се споразумеят за нещо, има някакви различни интереси и така нататък. Ние безспорно, аз преподавам философия на правото, сме различни, по различен начин виждаме нещата и това е съвсем естествено. Това, че мислим различно по много въпроси, това, че примерно ето аз като ваш подчинен служител, но от друга страна аз съм и автономно същество, аз съм индивид, лице пред закона и така нататък. Имам пълното суверенно право да мисля по различен начин, да оспорвам някакви решения, да влизам в диалог, в критика, в опити за сътрудничество. И по този начин моето критично отношение не е нещо като аномалия, нещо вредно и така нататък. Напротив, то много подпомага. Защото аз ако бъда, примерно, такъв, че да ръкопляскам на всяко мнение на ръководството, да казвам браво, колко сте прави, колко сте мъдри, точно така, наистина така трябва да бъде всичко, тогава нещата не са хубави. Не са не толкова зрели, как да го кажа, не са истински, не са хубави, не са зрели и така нататък. Еми това е в основни линии. Значи имаме шанс на вечерето на празника да се помирим. Ако държите, вие сами решавайте, аз нямам да се меся повече. Ето аз имам възвание към вас. Това възвание, ако искате да се съобразете с него, заповядайте. Аз след няколко дни ще бъда
да се надяваме, изписан от болница, ще се възстановявам, пак ще бъда в болнични. И тогава може да се срещнем както искате, но делото е след два дни. 25-ти. Сега вече, като току-що стана 23 април, значи след два дни. Аз днес поръчах на сина ми да занесе в районния съд моя молба, в която обяснявам, че тъй като съм в болница, не мога да присъствам, да организирам защитата си и така нататък. И моля да бъде, моля районния съдия, уважаемия районен съд, да отложи откриването на това дело. Има два дни и от въдната страна, нали, ищцата, да се яви в районния съд, ако иска, би могла, както реши, значи да преосмисли позицията си, да оттегли молбата. Аз бих могъл също да оттегля. Ако не, пък няма, казах, нищо лошо хората да защитават разбиранията си пред съда. Съдът може да реши. Разбира се, има моменти в тая процедура, нали, да се стигне до там, че и не сме юристи, нали, да се излагаме пред съда, да губим времето в някакъв смисъл на съда, след като можем сами да решим всички тези неща. Та моят апел към помиряване го направих. Не мога да правя всичко това в писмен вид. Не съм добре, виждате с очите. И ето, изморих се дори и така. Благодаря за вниманието, а пък уважаемата публика в блога, надявам се, като чуя това клипче, ако има търпението да го изслуша, може да се информира за цялостната ситуация. Между другото, с това ще завърша малко иронично. Знаете, има и друг философ, който е бил съден. Съден е обаче от част от учениците си, а не от колегите си, от другите философи. Философите, т.е. от другите учители. Сократ е също така учител, има си свои ученици, учени по философия. Та Сократ е учител на Платон, Платон пък е учител на Аристотел. Та ето сега аз ще бъда също така философ, който бива съден за това, че има неправилни мисли. И аз, между другото, съм доста така, не бих казал екстравагантен човек, аз съм доста човек, който обича да приема предизвикателствата. Виждате, дори в това състояние сега в хирургията, мозъчна хирургия, разказвам всичкото това, защото истината не ми е безразлична. Готов съм да си защита позицията. Нека никой да не мисли, че моите позиции са такива богословни. Аз много съм мислил, премислил. Не ме е страх, не се чувствам оплашен. Не ми е познато такова нещо като малодушие. Даже понякога, може би, минавам в другата крайност, съм сякаш много горд и дразна дадени хора, но пък смятам, че да бъдеш човек, това човек в истинския смисъл, означава да имаш и едно такова съзнание, че си способен да съдействаш, да способстваш да бъде постигната истината по всякакви въпроси, и мнението на всеки човек е ценно, но пътя към постигане на истината е диалога, консенсуса и така нататък. Ние, разбира се, няма никога да мислим еднакво, но можем много да сближим позицията си и да си сътрудничим в това дело, жизнено дело, едно от най-важните, а именно да постигаме истината. Благодаря ви за вниманието. Всичко добро.
до нови срещи.